Ето ме, пак мене, това съм аз. Ще се старая да взимам се едно. Тук видя. И зомби вилиджър при мен. Или както се вика се пред нас. Не скелетън. Пазя тези гадни скелетъни. Само да видя скелетън и не вярвам тук. Чакайте, бе. Това някъде. Я си скелетън. Но добре. Гледай как тръгна. Това е педало. Моли. Бати му бати. Малко по-спокойно, бе. Бре. За половин сърце само съм добре. Това е доста лошо, знам. Просто го правя заради видеото. И последвайте на YouTube каналът ми Discord. Там се качват все видеа на Minecraft, все видеа на други гейминг игри. Много яки ще бъдат игрите. Ако искате да влезете в този сервер, знаете как се казва. Казвате Juju Super Бери. Време за спане. На половина часа не мога да спа. Защо така? Така, в честа нямам нищо. Тук има къща, която в нея няма нищо. И няма и още едно легло. Това е доста. А този честно не го готова, този не. Този да. Всичките честове нямат нищо. Както виждате, но след 3, 2, 1 и... Здравейте хора, пак сме на Майнкрафт. Вижте колко са пълни честовете. Имаме и голден ябълки. Тук имаме... Ела ми! Нутиво! Аз се стягам, за да мога да ги убия. Заради това съм толкова развита. Чакайте малко. Вижте колко сърца въобще имам. Това е по-добре. Това е за битката за Дракула, бе, брат. Чакайте малко, хора.
Та битка с вещицата. Не беше успеха, какво те може да открием, бе, брат. Става, бе, брат. Брат, отиде. Какво стана, бе, брат? Брат? Добре, пак ще играем на Майнкрафт. Хайде, чао.